Здравейте! И така, на прага сме на февруари 2026 година, а звездите вече, така да се каже, ни подшушват, че предстои нещо много различно. Забравете за стандартния романтичен месец. Тук не говорим просто за вино и бомбони. Не, говорим за едни сериозни енергийни размествания. Въпросът е, готови ли сме за един февруари, какъвто досега не сме преживявали? Добре, но какво точно прави този февруари толкова специален? Защо изведнъж Свети Валентин през тази година се очертава да бъде, доста по-екстренцизиран и интензивен, отколкото сме свикнали? Точно това ще разнищим в следващите няколко минути. И тук всъщност се крие и ключовата тема за месеца, която този цитат улавя перфектно. Всичко, ама абсолютно всичко се върти около автентичността. Забравете за клишетата. Този февруари ниска повърхностна романтика, а истинска дълбока връзка. Става дума за това да намерим някой, който разбира и приема дори най-странните ни черти. Добре, хайде да видим какво точно се случва в небето. Кои са тези космически сили, които правят месеца толкова уникален? Значи основният виновник за цялата тази промяна е едно много мощно струпване на планети и то в знака Водолей. Представете си Слънцето, Меркурий, Венера и дори, забележете, трансформиращия Плутон, онази планета на дълбоките, трайни промени. Всички те са се събрали там. И заедно създават една невероятна енергия, която е иновативна, социална и дори малко бунтарска. Точно това е двигателят на промяната този месец. И какво означава всичко това за връзките ни? Енергията на Водолей ни казва нещо много важно. И то е, че приятелството е в основата на любовта. Ако няма приятелство, истинската любов просто не може да вирее. Връзките сега ще се градят върху интелектуална съвместимост, върху общи идеали и, разбира се, върху онези безкрайни разговори до зори. Обаче, разбира се, има и противовес. Защото докато Водолеят ни кара да сме социални и да мислим извън кутията, Юпитер, планетата на разширението, на късмета, се намира в знака Рак. А Рак, това е знакът на дома, на уюта, на емоциите. И точно това засилва другата ни нужда. Нуждата от емоционална сигурност, от топлина и от онова усещане, че принадлежим някъде. И ето го големия космически парадокс на месеца. От едната страна е Водолеят, който ни тласка към свобода, към независимост, към всичко модерно. А от другата страна е Ракът, който ни дърпа към желанието да се сгушим с някого пред камината. И знаете ли кое е най-важното? Ключът към успеха ще бъде именно в това – да намерим баланса между тези две толкова силни, но и различни нужди. А сега идва моментът, който всички очакват. Нека видим кои зодиакални знаци ще усетят най-силно тези космически влияния. Време е да разкрием 5 големи късметливи на месеца. И ето ги късметлиите са Водолей, Рак, Телец, Везни и Близнаци. Както виждате, за всеки от тях ключа към успеха е различен. За едни е автентичност, за други – интуиция. Хайде да надникнем бързо, защо точно те са избраниците на звездите този месец. Едва ли изненада, че водолеите са начело на списъка. С толкова много планети, които са се събрали в техния знак, говорим за Слънцето, Венера, Меркурий, те са просто неустоими. Буквално ще бъдат магнит за внимание и те ще определят правилата на играта. За тях всяка нова връзка има потенциал да бъде дълбоко трансформираща. При раците пък късмета идва от другаде, от тяхната уникална способност да създават интимност и сигурност. С Юпитер в техния знак те са направо в свои води. Интуицията им ще бъде по-силна от всякога, така че най-важното за тях е да се доверят на вътрешния си глас, на усета си за хората. А за телците? За телците февруари носи едно вълнуващо прооткриване на страста. За тях е важно да останат отворени за неочакваното, защото любовта може да ги намери на най-невероятното място. Представете си, докато чакат на опашка в магазина или се записват на някой нов онлайн курс. Ключът за тях е просто да приемат промяната. Разбира се, това, че някой не е в топ 5, съвсем не означава, че е извън играта. Астрологията не е само съдба, тя е и свободна воля. Така че ето няколко съвета как абсолютно всеки може да се възползва максимално от енергията на месеца. И така, ето няколко практични идеи. Първо, малко обновление на присъствието. Енергията на Водолей обожава всичко модерно и необичайно.
Така че сега е идеалният момент за експерименти. След това – честност. Водолеят цени истината, така че един дълбок и искрен разговор ще има много по-голям ефект от куп повърхностни комплименти. Трето – планирайте нещо нестандартно. Вместо клишираните червени рози, защо не нещо, което стимулира ума? Например, посещение в планетариум или една вечер с настолни игри. И накрая, не забравяйте да следите лунния цикъл. Новолунието във Водолей на 9 февруари е просто идеално за поставяне на нови любовни намерения. Ето го и големият въпрос, който много хора си задават. Ретроградните планети. Винаги като чуем тази дума и се стягаме. Каква обаче е ситуацията през февруари 2026? Има ли от какво да се притесняваме? Краткият отговор е не. Ретроградният Юпитер изобщо не е пречка. Идеята е, че късметът не изчезва, а просто се обръща навътре, към нас самите. Това е перфектното време да се фокусираме върху себе си, да се влюбим в себе си, да работим върху емоционалната си стабилност. Защото нека не забравяме, когато се чувстваме добре в собствената си кожа, тогава привличаме и правилните хора. И това не е всичко. Има още добри новини. Меркурий, планетата на комуникацията, ще бъде директен почти през целия месец, чак до 27 февруари. А това какво означава? Означава, че целият период около Свети Валентин е напълно чист от онези досадни комуникационни сривове. С други думи, имаме зелена светлина за важни разговори и за нови начала. И така, след всичко това, стигаме и до заключението, какво е истинското, по-дълбокото послание на звездите за този наистина необикновен февруари. Мисля, че този цитат обобщава всичко перфектно. Февруари 2026 не е просто месец, той е като портал към нови начини на свързване. Тази невероятна енергия на свобода и автентичност е достъпна за абсолютно всеки. Истинският въпрос не е дали любовта ще ни намери. Въпросът е дали ще бъдем достатъчно смели да я посрещнем в нейната нова, неочаквана и може би малко странна форма. Готови ли сме за това?